Както ме виждате хора, аз съм Патриотчето 61 и днес ще се връщам с туториалите. Не сме правили туториали, утре ще направим с градина, може да е други ден, не знам. Когато имам време, естествено, сигурно утре или други ден ще направя градина. А днес ще съм тук, за да ви покажа как се прави къща. Определено не е трудно. Вижте, само погледнете каква хубава къща, квадратна. Знаете ли как да си направите формата за тази къща? Сега ще ви покажа. Просто няма да е точно квадратна тази къща, ще бъде като редстоуна. Някаква така триъгълна или нещо такова. Сега ще ви покажа как да си направите салата, нещо. Виждате ли хора как се става? И да, това е, за което исках да ви кажа. Виждате ли? Това е най-лесният начин да обградите една ваша къща, която определено ще бъде много яка. Мен лично много ме кефат такива къщи и аз просто се вдъхнових от тази къща и затова реших просто да си я направя. Сега ще видя какво ще ни трябва и мисля го направя с ето такива стълбички. Или може би такива така. Аз обърках се. Такива стълбички. Покрива, а сега започваме да ограждаме. Естествено. Това е най-важното нещо от ограждането. Някои прота могат да го направят това без даже да поглеждат как изглежда като тези от пакта. Те сега ти билдарите. Нящо и билдарите. Не са чак толкова голяма работа билдари. Виждал съм един, който прави, аз сега го рекламирам обаче, който прави най-различни глави на дракони в Майнкрафт. Това определено е. Оп, тук сбърках. Да го щупя. И да, това е, което ще ви показвам днес, а сега ще го направя 4 купчета нагоре, а това ще го вземем с кофа вода. Така е, сега ще го вземем. Този клип ще бъде на 2 части, може би на 3, защото мога да снимам само на 15 минути, може би. И да, точно за това ще бъде на 3 части. И както виждате хора, изглежда супер яко. Аз сега ще я направя малко по-висока и ще се върна при вас. И ето хора, че става работата. И да, както виждате, направих я доста по-яко, както се вижда. И мисля, че това е най-якия вариант. Може би сега ще се чува малко лошо, защото държа телефона вече в ръката си, за да мога да направя тези, как се казаха, няма значение, но и течение, както вика Байгошо. И както виждате, почвате да правите ето така с стълбичките, да ги редувате. А тук задължително на крайното такова трябва да има винаги права стълбичка. Ето така. Може да. Ето така. Определено това е начинът.
Сигурно и други хора има, които са правили такова нещо, но аз не съм виждал поне такъв човек, който да е направил така яка къща като моята. Аз го измислих, защото един път в хора в този сервер бях направил спаунер точно на ето това място. Точно на ето това място. И този спаунер го разруших, защото той беше пълен с вода и не може такова зомбита. Мисля да го покажа в един туториал. Но да. Спаунера го развалих и то пое тази форма. И тогава просто почвам да правя пълно с вода нещо. Форми от вода и всякакви други работи, като видя някаква готина форма, хора. Просто, как да ви го кажа, такова правя купчета около формата вода и така си правя яката къща или нещо друго, което ще имам полза от него. В принцип аз съм правил зомби спаунери, които са работили, но съм забравил как се правят. Това беше едно от лесните неща, като бях в най-първата Майнкрафт, тя беше най-тъпата, естествено. И сега почваме пак от тук. Та ще е малка къща обаче, хора. Така, както виждате, хора, се получава и вижте само нещо. Искам да ви покажа. Вижте това нещо, хора. Това нещо е изключително яко. Вижте, само тези неща просто са удивителни. Аз не споря с това. Не споря и с вас, ако вие казвате, че не ви харесват. Семи едно, аз харесвам такива яки къщички. Трябва да са по-релефни хора. На мен това лично повече ми харесва. Релефът. Релефът ми е едно от най-любимите неща в Майнкрафт. Трябва да е по-релефна къщата, отколкото да е така да изглежда по-добре отвътре. Отвънка трябва да е по-хубава. Отвътре, каквато искате я правите. Обаче отвънка трябва да е къща мечта, която аз ще направя сега. А сега може и да смените купчето, но аз не бих го сменял. И пак почваме така един ред. Правите, можете да спрете на пауза, за да ми кажете какво точно искате за следващия епизод. Но следващия епизод ще има градина или може да довършим тази къща, ако днес не го направим. Както виждате, почвам малко с покрива. Така. Стъмва се. Това не ми харесва. Да. Еми, хора, има още 5 минути от клипа. Както виждате, се получава. До сега аз не съм бил най-добрия билдър, обаче може да ви науча на нещо, откъде знаете. Например, по следващите епизоди ще се науча да правя рекичка. Сега ще спра на пауза, докато се наспа и ще продължа. И хора, наспах се, а сега да продължаваме с строенето. Май днес няма се говори много в този клип. Между другото, харесва ли ви хора да си такова, да си преработвам клиповете, така да се каже. Защото на мен лично много ми харесва, хора.
супер ми стават. Особено само като напише коментарче и просто много яко се получава. Ако ви харесва, просто може да дадете лайк и коментар. Така. Може на един епизод, между другото, да я направя тази къща, защото не мисля да е толкова трудно, а и не е трудна, даде. Точно това се опитвам и да ви кажа, хора. Но някои мързеливци много ги мързи да правят къщи, като моят брат, аз па братовчета, като моята сестра. Тя по-обича да рисува, отколкото да прави такива глупости. Но пък аз не съм художник и бих предпочел да играя на Майнкрафт. Все пак, кой не го иска. Тя по Майнкрафт не си пада, моята сестра. Пада си, но не чак толкова много. Както виждате колко бързо се прави тази къща, просто още малко остава. Тук сме сгрешили. Така. И хора, може би... Да. Май ще стане на един епизод. А в следващия, ако бъде много кратък... Вижте как става отвътре, хора, бруталната къща. Просто не знам как да го кажа. Много ми харесва. Кажете мнението си в коментарите какво ще кажете за тази къща. Кажете дали ви харесва, дали ще дадете лайк или не. Аз бих предпочел да дам лайк на тази хубава къща. Гледайте как стават само отстрани. Вижте и само релефа, хора. Гледайте какво става. Аз така къща сега май само Вената съм виждала да прави така къща. Не, Вената не е направил същата и Преслав не е правил същата Преславата от Трети Иванов, ако някой не го знае. Почти никой от тях не е правил така къща, повече правят с някакви супер такива. Да, нямаме време за това, че да побързаме. Оп. Още малко. Не бе, защо сбърквам, бе? Още малко, хора. Още само на дъното сме, на финала. Точно. И като ще завършим, може би точно. И гледайте само как ще стане. Вижте бруталната къща, хора. Сега тука слагаме, нали, това купче. Слагаме две такива. И сега ще направя едно нещо. Да, ще стане по-високо. Да, така са хубаво. Това беше всичко с мен, хора. Ако ви е харесало, дайте лайк, коментарче, ако може. И да, мисля, че това беше всичко с мен. Може да се абонирате, както виждате, това е една яката къща за мен. И тази ще я довърших, стана брутални. Това беше всичко с мен. И вижте. Само погледнете колко много сме застроили. Просто чао!